Политически коректни позитивни приказки. Епизод 3. Пепеляшко. Имало едно време едно момченце, което било съвсем като другите деца, само дето предпочитало да си играе с кукли и да носи рокли. Викали му Пепеляшко, защото любимият му цвят бил пепел от рози. Пепеляшко имал две доведени сестри от втория брак на баща му. Те не го обичали, защото той е бил по-хубав от тях и се обличал по-добре. Всъщност направо го мразели, защото твърдял, че Ерик е по-готин от Джастин Бибър. Сестрите системно тормозели Пепеляшко, но чашата преляла, когато те си намерили покани за руския бал на Евгений Минчев, а за него нямало. Сестрите отишли на бала, а Пепеляшко останал вкъщи да плаче. Не щеш ли дошла неговата кръстница, която се казвала Григор и била добра фея? "Защо ми плаче, Пепеляши?" попитала феята. "Защото искам да отида на руския бал и да срещна принца." Феята Григор дала своята покана на Пепеляшко, защото й станало жал. "Ама аз нямам подходящи дрехи, нито кола. Имам някакви ефтини парцали и старата жигула на дядо." Тогава феята Григор дала на Пепеляшко едно синьо хапченце с картинка. "Изпий това и ще видиш как парцалките ще станат чудна рокля, а жигулата ще бъде Бентли." Пепеляшко изпил вълшебното хапче и чудото станало. Внимавай обаче, защото ефектът, т.е. магията, ще изчезне към полунощ. Накрая феята Григор дала на Пепеляшко изтъклени обувки, които били много шик. И така Пепеляшко отишъл на руския бал на Евгений Минчев и там срещнал не един, а много принцове. Било като истинска приказка. Към полунощ обаче ефектът, т.е. магията, минала и станало мазало. Пепеляшко успял да избяга, но си забравил обувката на афтърпартито, също и прашките. На другия ден принцовете намерили Пепеляшко във Фейсбук, измъкнали го от мащехата и гадните сестри и той развил бляскава кариера в сферата на дипломацията. Край на позитивната приказка. Мили дечица, не вярвайте на феи, които ви дават хапчета, защото Григор била арестувана за разпространение на наркотици. Макар и да я пуснаха вече и сега е ценен информатор на МВР.